Lind Excellence. Най-богатите аромати. Най-качествените какаови зърна. Excellence. Изтънчени усещания в фин шедьовър. Така тънък, така наситен. Excellence. Отдайте се на магията от аромати на Excellence 70% какао. От Линд. Простатата ви алармира. Когато сте на средна възраст, започват да се появяват проблеми. Точно като при мен. Аз съм в добро здраве, но годините си минават. Колата ми се нуждае от грижи, както вече и моята простата. Проблеми с уринирането. Дългогодишният клиничен опит показва, че една капсула дневно Простамол Уно намалява честотата, улеснява и облегчава уринирането при доброкачествена хиперплазия на простатата. И не нарушава сексуалната функция. Простамол Уно. Просто бъди мъж. Вече и в по-голяма опаковка с 60 капсули. Лекарствен продукт за мъже с екстракт от серено репенс. Преди употреба прочетете листовката.